новия епизод. Новия епизод, трети от серията на Spider-Man. Днес цял ден ще играе, така че ще има много епизоди, където да са Directors. Silver Sable. Бак, чакай сега, Enemy. Добре. Нямам ли костюми? То пък тук не мога да скачам. Ще смина героя. Сега начи. Какво? Добре, там беше. Добре, епизодът продължава. Не мога нищо да си купа, нямам пари. Бенден съм, бай Георги, и се задушавам. Добре, махни са. Окей. Значи. Черна отходка. Я пасам с кънца и няма да ти да. Седнеш из кута и искаш лука. Я пасам с кънца и няма да ти дам. Знаят ли вашите, че ходиш без каща и ясовиянките нямате срам? Първото нещо, което виждам. Оле! Скажи скота, седни. Тъптоечко, колкото... Опа! Спани го... трябваше да го спаниш. Седнеш скота и искаш лука. Яп! Да ти да, знаят ли вашите, че ходиш... Опа! Оха! Топ, ще сети, когато няма чудовище. Окей. Айде, двай. Жено. Сега ще им скачам на бой. Добре, продължаваме с епизода. Казвайте, че съм я бил без искам.
ги направили с много добри войсовари. Това къде излетна? Халк маже! Добре. Сцена. Доктор Октопус. Ох. Бич се е. Значи има електричество. Оле, играта геймплея е много добър. Всъщност, играта ни отстъпва на... много повече... подобни. Откъм... има много повече... много малко игри, които ще минат с войс-овър и такива. Защото всички си очакваме ниско бюджетна игра. Окей, ето го пак, битката с Октопус. My precious machine! Ох, сега да нас убием. Октопус, да на обувки да ни ти спомогнат. Е, стига да е.